Аз ще поканя на сцената един поет, чието стихове бяха и продължават да са много харесвани. Твърди се, че само от женската аудитория, което не е вярно, защото аз го чета. Беше известен някой като Августин Господинов, но си е Илиян Любомиров. Заповядай. Благодаря. Благодаря за поканата. Наистина, изключително мило е. Аз не съм писал стихотворение от прекалено дълго. Но много се радвам, че по някакъв начин отново се качвам на тая сцена. Аз я открих, когато я направиха с едно литературно четене. Знаете ли, супер приятно събитие. Не съм ходил на литературно четене от прекалено дълго. Спомням си колко ми беше тегаво, когато заминах за Германия 2009. Тогава Тома, Кайо, Карбовски правеха едни брутални четения. После половината хора в тази антология съм ги чел, обаче не можех да ги срещна. Петър Чухов стана редактор на първата ми стихосбирка. Беше такъв процес. Повечето хора наистина познавам, другите сме роднини. Наистина. Но не ги познавам. Изключително мило ми е. Обаче в цялата зала има 3 човека, заради които искам да прочета едно нещо. Те седят на третия ред и са на обща възраст 15 години на око. Знаете ли защо? Аз си признавам, че последните 2, 3, 4 години основните неща, които чета, основните книги, които чета, имат картинки. Отдалечил съм се от високата литература, отдалечил съм се от поезията, чета детски книжки. Обаче имам едно наблюдение, което мисля, че много пасва на вечерта. Децата изключително добре възприемат мерената реч. Изключително добре възприемат високия звънък език. И аз си мисля, тъй като тук средната ни възраст е малко по-побеляла, аз си мисля, че всъщност основното нещо не е толкова да се четем един друг, а да четем поезия на децата си. Да четем поезия на децата. И аз винаги съм мислил, че младите не са чак толкова зле, колкото ги изкарваме и обичат да четат. Искам да ви прочета едно стихотворение. Много неудобно, предвид, че тук се качиха 10 пъти по-талантливи хора и 10 пъти по-големи поети от мене и никой нищо не прочете. Обаче аз не знаех какво Ники е публикувал в антологията до момента, в който не видях. Връщам ви 94-та година. 94-та година, вие си спомняте, може би за последно тогава всички сме били по площадите от Хубаво. Беше някакси готино. Аз тогава съм бил много малък. Тогава имахме трабант. С баща ми пътувахме 8 часа до морето. Отидахме на едно бунгало в Ахтопол и бяхме на Мъжко море. Първият път, когато видях море. И тогава в съседното бунгало имаше 2 страшни пички. И тези 2 пички много сваляха баща ми. Обаче баща ми си имаше телевизор Респром, имаше световно, на което ние мачкахме, имаше си син и в общи линии изобщо не го бригаше за пичките. Обаче пичките бяха напористи, бяха сестри. И решиха да атакуват нашата мъжка крепост през слабото и звено сиреч през мен. Едната пичка имаше дъщеричка. Дъщеричка същинска Ангелинка, аз тогава не бях чел Ангелинка, но знаех, че това е Ангелинка. Тя беше невероятна. Имаше сандали с бели чорапки, имаше руси коси. Заради нея накарах баща ми да ми купи бански, защото ме беше срам. Наистина невероятно дете. И тя дойде при мен и каза: здравей, аз съм Инна и съм финно гадже. И аз бях нейн, нашата репост рухна, ама тогава майка ми дойде и закрепи крепостта. Чета ви нещо кратко, което най-готиното нещо на тази вечер за мен е, че ме връщате 10 на години назад, когато се срещахме с хора, четяхме неща. То било готино. Това се казва 94-та. На 4 съм, с баща ми пътуваме от задната седалка на картонена кола. Аз съм боцман, виждам в далечината море. Баща ми спира и тичам да пипна водата, нагазвам до глезените в мазут, бърша се с макове.
На 4 съм с баща ми гледаме мач в бунгало. От стола на верандата аз съм антената. Виждам снежинките по екрана тълпи. Баща ми е весел, купувам и вафла. Шоколадът има вкус на победа. На 4 съм, баща ми ме пуска да играя в поляните с цветя, аз съм глухарче. Виждам момиче с бели чорапки, скривам се в сламената си шапка, за първи път се срамувам. Отпивам от бирата на баща ми, на 4 вече съм мъж. Бог е в сухите треви, по-високи са от мен. Четете поезия на децата си. И благодаря за поканата. Благодарим.